Между градовете Ловеч и Габрово в подножието на Балкана, пресичащ долината на река Росица, се намира един среден по големина и типичен по дух български град. Севлиево напомня онези уютни и задушевни балкански селища, в които хората се познават, поздравяват и общуват по един неформален начин. Преди 20 на години градът бе наречен българския Клондайк поради находчивостта на местната управа и усвояването на няколко производства, така необходими за прехраната и добруването на хората от региона. Както в повечето балкански селища, и тук е оформен централен площад, доста обширен за мащабите на пространството, заобиколен от малки улички с подредени къщи. В центъра се извисява внушителен паметник. Издигнат е след освобождението, когато страната се събужда и меракът за престиж е твърде силен. Статуята на свободата е дело на италянеца Арнолдо Цоки и е емблема на Севлиево. На паметника съперничи само старинната часовникова кула, строена през далечния 18 век, в резултат на ширещата се по това време мода в балканските градчета. Историята на селището назад във времето ни води към средновековен град-крепост, носещ името Хоталич. Възникнал през 5-6 век като византийско военно укрепление, по-късно е използван от българите за отбрана на стратегическия древен път между столицата Търново и Ловеч. През средновековието градът е сред най-големите в държавата. Селището се разраства, поема функциите на средновековен административен център и се превръща в икономическо, стопанско и културно средище. След завземането на Северна България от турците, част от населението се преселва на левия бряг на реката и нарича селото си Селви, което обяснява и името на града Севлиево. Много от артефактите, разказващи за възхода на селището, днес се съхраняват в Градския исторически музей, приютен в Хаджи Стояновото училище. В съседство е възрожденската църква Свети пророк Илия. Обновяването на църковната сграда е благодарение на дарения, получени от благочестиви християни, като най-щедър е Хаджи Стоян Николов, градски първенец и прочут търговец. Църквата е построена в началото на 19 век върху основите на средновековна базилика, запазена от времето, когато по тези места са живеели християнски общности. В средата на 18 век тук е организирано първото в града килийно училище, където атонски духовници са обучавали българчета в четмо и писмо. Великолепно резбовният иконостас веднага грабва вниманието. Паметта не е запазила името на резбаря, но иконостасът е шедьовър, който се запечатва в мислите. Изписването на църквата е дело на Цаньо Захариев от Трявна и Станислав Доспевски от Самоков. Сред забележителностите на Севлиево трябва да се отбележат и Дандоловите къщи. Те са построени преди повече от 150 години от заможен севлиевец. Комплексът от 3 възрожденски сгради и работилница с дюкяни представя експозиции, свързани с живота на българите през Възраждането и пази спомена за забравения бит на дедите. Тук е скътан и симпатичният музей на тиквата, където малките жители на града се учат на сръчности и приумици. А в сградите се пазят носии, тъкани, медни съдове и мебели, които разказват за уюта на Възрожденския дом и за възхода на един малък народ, вярващ в своята мисия. Друго място типично за Севлиевския край привлича в списъка на туристическите обекти.
Табаханата е реставриран модел на една от десетките кожарски работилници на Възрожденския град. Обработените севлиевски кожи не отстъпват по качество на европейските образци. Махалата, някога заета почти изцяло от кожарите, се намира в дъгата на живописен завой на река Росица. Днес и старинните улички на Севлиево сякаш наднича размисъл за достойния живот на работливите балканджии. Наблизо е и градската художествена галерия, която носи името на братя Асен и Илия Пейкови. Световно известният скулптор, който заедно с брат си е израснал в Севлиево, твори в Италия. За заслугите му към италианската култура на негово име е кръстена улица в Рим. Галерията е открита през 2008 година по повод 100 годишнината от рождението на Асен Пейков и прибира богатия трупан с десетилетия художествен фонд в града. Партерният етаж е събрал скулптури и малки пластики. На първия етаж са разположени творбите на Асен Пейков и десетки образци от космическата живописна брат му Илия, които са част от постоянната експозиция по етажите на градската галерия, поела ролята на духовен център за Севлиево. Разходката из околностите на Възрожденския град крие интригуващи тайни. Само на 20 км южно от Севлиево се намира малкото планинско селце Батошево. Възрожденската църква, овенчана с кула, напомня за времето на Второто българско царство. От тогава датира и построяването на внушителния Батошевски манастир, Успение на Пресвета Богородица. Местността предразполага към почивка и размисъл. В хармония с красивата природа и с мълчаното спокойствие на селото е и намиращия се наблизо девически манастир Въведение Богородично. За туристите би било интересно да посетят и съседното на Батошево село с интересното име Стоките. В центъра има художествена галерия с експозиция на местни творци. Селото е известно и с Бялото училище. Неговият създател, художникът Николай Панайотов, е превърнал класните стаи в изложбени зали, усеяни със странни фигури и сюрреалистични сюжети, свързани с творческите усещания на художника. В близкото село Сенник преди повече от 100 години се ражда Дан Колов, смятан за най-великия борец на всички времена. Днес тук е уреден скромен музей, който напомня за обичта на легендарния спортист към България и българите. Родната къща на друг известен българин, поетът Пеню Пенев, също е превърната в музей. Експозицията в село Добромирка представя скромното битие на една от ярките личности на съвременната българска литература. Селищата в община Севлиево привличат туристите както с дискретната красота на иделичната си природа, така и с историите на интересните и талантливи хора, родени и живели по тези места. Независимо в кой сезон пътешествате из околностите на Възрожденския град и неговите селища, ще откривате още и още незабравими гледки, впечатляващи истории от духовния свят на местните, неочаквани открития и красиви места, които чакат своите откриватели, за да бъдат споделени и разказани.